Успешен глас и се казва като семинар, онлайн обучение. Реално, Радомира, наистина благодаря ти. Това е човек с главно Ч, но не само буквата Ч, човек с главни букви изцяло. Държа да се запознаете. Айде. Няма да говоря повече. Впоследствие Да. ще видиш, искам твоят фидбек. Да, доста силна е тази. Така, да. И СМС. С едно изречение. Успешен глас